Сега сме на връх Драганица. Сашо още е долу. Не мога да го чакам да се мъкне. Него е там, даже тази връщинка не е преодолил. Ще стави багажа да му е леко, па си му е тежко. Каквато панорама, която се открива към погледец, с който живота трябваше качим утре, водния връх зад него. И натам Мальовишкия дял. Ето поглед към Смъртливото езеро. Рилец, циркуса на Рибни езера, връх Възел, от който идваме. Ето, да не ги избравям всичките, понеже ще стане дългата широка. Ето. И любимите ни върхове, Суха Лапа и Колче. Ето, колко сме близо до Якоруда, а колко въртехме. Да дойдем до тук. Ето. Овчарец, Маришкия, Близнаците и Мусала. Ето ги всичките скакавци, надявам се да ги подсечеме.